Централният пазар във Велико Търново е едно от местата, където традиционно има най-голям избор на коледни дръвчета. От около 20 до 200 лева варират живите елхи тази година. Цената на засадено дръвче в саксия се определя в зависимост от неговата височина. Днес голяма част от хората предпочитат естествената елха, която създава така чаканият коледен уют в дома. Мирише на бор, а иначе изкуствената елха не я харесвам. Изкуствените неща не ги харесвам. А сега ще ми кажете, че убиваме гората и така нататък, но тези елхи ги произвеждат за това, също както много други неща. Клонките, защото са по-евтини. То е ясно. Това е най-красивото да го внесеш в дома си. Изкуственото някак не е така добро. Живото е най-добро. И докато едни спазват всяка година традицията да внесат в дома си живо коледно дръвче, други предпочитат изкуствената елха, която не изисква грижи и допълнителни средства от семейният бюджет. Имам изкуствено. Вие сте от хората, които предпочитат изкуственото дръвче? Ами да, защото го прибирам и после пак. Докато естественото, ние сме останали двама с дядото и зато и предпочитам него. Въпреки че остават 10 дни до Коледа, търговците споделят, че всяка година има хора, които избират своето дръвче в последният момент. Независимо от това обаче е важно при закупуването на елхата да има маркировка с номер, за да е сигурно, че се здобиваме с законно отсечено дръвче.